Приятели, здравейте! Отново съм в гаража и отново ще монтирам нещо на мотора. Сещате ли се вече какво е? След слюдата какво исках да му сложа? Ето го разопаковам. Да, това са предпазителите Cobra на SW Motec. А към тях съм взел и едни допълнителни пластмаси, които ще ги направят още по-добре. Протекцията ще направят още по-голяма. Да видим какво има в кашона. От SW Motec са ми дали Motec са ми дали и техен каталог. Доста интересно, на немски. Така, тук трябва да имам също така още нещо са ми дали. Sleep Gear Up, Ride Repeat. Много супер. На Луис. Някакво каталогче или нещо подобно. С магазините на Луис. Пратката идва от Германия все пак. И това е. Това са основните крепежи. Това нещо се слага така пред дръжката, на него се монтират пластмасите. Освен тези две неща, имаме, разбира се, инструкция, след малко ще разгледаме. Ето и болтовете, капачките. Това нещо е за MT-09, така че би трябвало да стане. Така съм го заявил, надявам се да стане. А това са балансьорчетата, за които пък се завиват големите планки. И така, първото нещо, което трябва да направя, е да отвия балансьора ще почна от дясната дръжка. Трябва да махна фабричния балансьор. Я да видим. Оп. Добре. Това може и на ръка да го доотвия. Ще гледам да съм внимателен. Ето го. Доста солиден балансьор, който си пребирам, естествено. Много подробно трябва да я видим инструкцията за монтаж, тъй като ето тук са изброени елементите и начинът на сглобяване. Според опътването, тук в първата страна, която е дадена, е лявата. Трябва да ползваме и лепило, като в началото трябва да ги наредя, да видя как ще застанат без да затягам. Ето тази планка е за лявата страна. Нещо трябва да е така. А това нещо да е така. Това нещо интересно къде ще се падне. Точно зад резервуара с течността ли? Тук ли? Тук горе, може би. Следващото нещо, което трябва да сложа, е това. И след това тази част по схемата. Надявам се това лепило да ми стигне. Още от миналия път го имам. Като нищо не стягаме. В момента проучваме как стоят нещата. Ето тук хода си е както трябва. Ъгъла също може да се наглася. Доста добри. Доста са широки тези протектори. Уви, не виждам как ще стане. Защото това нещо е супер плътно. Може би ще трябва да развия спирачката и да попреместя нагоре за един момент. Отвъртях спирачката и казанчето. Преместих ги леко нагоре. Това е единият болт, който ще застане тук отгоре. И сега по същия начин правим втория болт. Пилце. Пробваме да го сложим долу. Намествайки леко. Трябва сега да пробваме да върна максимално казанчето надолу. И да го стегна казанчето и
спирачката. Без да прецаквам кабели. Добре. И трябва да мърда. Да пробваме как е движението. Окей. И следващото нещо е да видим как застава външния протектор. Я да видим какво пише тук. А то си има инструкции тук. Отново планчици, отново болтове. Да видим. Изглежда готина пластмасата. Това нещо ще стои някак така, ако не се лъжа. Да, ето така застава. Искам да видя и допълнителните коруби, които си закупих. И те идват с инструкция. Уж прост монтаж, приятели, обаче с толкова инструкции, болтове. Не е лесно. Така, имаме и тук инструкция. Трябва да разбереме тези корупки къде се слагат и отново с малки болтчета да видим тази инструкция сега. Ако това е райт и това е райт, трябва да има начин да сглобим вълтра. О, да. Вижте, приятели, разликата само. Това е с допълнителната защита, а това е без. Тоест, като застане, по принцип стои така, а с допълнителната защита става хей така. Да, доста по-голяма е. Много е важно, освен гъста, и спирачката да се движи свободно. Внимателно, защото това е пластмаса все пак. Добре. Ето я курвата. Ами да ви кажа, доста голяма става и доста добре. Ще пази, надявам се. Я да видим как стои. О, да. Покрива цялата ръка. Отдолу не се вижда, отгоре не се вижда. Преминаваме към ето тази част. А именно монтажа на протекторите пластмасовите за релсата, ако мога да нарека релса. А как ще стегна аз болтчетата от тук? Ми е много чудно. Браво на мене. Тако. Това е така. Ще ги стегна така и после ще го бутна. И така, приятели, ето, това е дясната страна. Всичко работи. Всичко е затегнато. Така изглежда корупката. Но направих една грешка. Първо монтирах това и после корупката и ми беше изключително трудно да тия пластини да ги захвана. О, това е друго нещо. Къде е по-удобно. Този монтаж ме изпоти първо, защото навънка са 40 градуса и направо се диша дори и в гаража. И второ, защото има много неща. Добре. Най-напред завиваме ето това. След това ще прибегнем към останалите неща. Завиваме и ключа. С който достягаме лекичко. Не много. Ето така. Я да видим. Нямам. Пак си имам разни неща, които ми пречат. Очевидно. Да видим как ще стане. Да видим така. Кабела да вече. Супер. Много трябва да се внимава с тия кабели, защото и почти съм го нацелил, доста добре. Това трябва да нагласа ъгъла.
който ще седи. Да са симетрични горе-долу. Не много, не перфектно, но да бъдат симетрични. Приятели, мисля, че съм вече както трябва. И мисля, че нищо не опира. Отстрани погледнато. Ъглите също ми се струват еднакви щогове. И така, приятели, ето го и финалния резултат. Получи се доста добре.